мъчим да пълзим. Хайде, пълзи! Хайде! Хайде! Хайде, бе! Едно, дай едната ръка отпред, другата ръка отпред. После давиш кръчетата. Вчера пълзеше малко, ами днеска. Едно. Айде да ми сте ръчичките. Хайде, Хайде, бе! Хайде, бе! Вчера направи един-два пъти мръдна ръцете. Айде, давай. Виж, получават се. Айде, бе, тати! Айде, лапи, бе! Айде, ла! Айде, ла! Давай! Айде! Другата. Айде, Айде, давай сега пак ръцете! Пак, давай! айде, си сам ги измести. Дига ръцете! Мърдай ръцете! Дай другата ръка сега. Дай. Дай. Айде, с ръка къде застава. Айде, бе. Става ли, бе, мамо?